Бойлера е удобен, се управлява от дисплея с 4 бутона. Горе вдясно температурата 24 градуса. Това е температурата на водата в средата на бойлера. Това е най-важното число, което се показва на дисплея. Това е топлата вода, която ще получиш като пуснеш на максимум мивката на топло. Ако е над 40 градуса, съвсем спокойно може да се къпе човек и в ляво от горната страна това е температурата на соларния колектор на покрива. В момента е облачно и заради това температурата е ниска. При голямо силно слънце температурата се повишава. Долу в дясно 14 градуса, където показва. Това е температурата в долната част на бойлера. Това е температурата, която е до електрическия нагревател. Тази икона в дясно в средата на бойлера, това е серпентината на слънчевия колектор. Срещу 14 градуса това е електрическия нагревател и когато е червен и има анимация на балончета, това показва, че работи и харчи ток. Когато е сиво, в момента е сиво, тогава е изключен и не работи. Долу на екрана се вижда датата, като това е мястото, където има съобщение. Ако има някакъв проблем с бойлера, което ще бъде друго видео, там ще се покажат всички съобщения. В момента горе в ляво пише изключен. Това е състоянието на бойлера, дали е включен или изключен електрическия нагревател. В момента го сменям на включен. Ето, той започна да работи. Най-важното число е това горе в дясно. В момента, след като включих бойлера, съобщението горе е изключен. Изчезна. Ако се вижда будилника, таймерът в дясно, това означава, че бойлерът ще се включи в точно определени часове. И това е достатъчно за ежедневна употреба като информация.